Intuition тест. Първото. 3-5. Не. Цялата интуиция в нас се събра. Добре, айде. Мислех си го. Криси, хайде по-сериозно, моля ти. Добре, айде. Пусти, близо сме. Айде. Трябваше да хвана намека ти, близо сме. Едно. Сега далеч ли сме? 3, близо сме. Ей сега. Добре, айде. Пак близо. 1, 2, 3. Аз съм готова. И... Мислех си да взема това. Ето, виждаш ли, не си се оставила на това, На което си... интуицията, нали? 3-5. Хайде. 3. Ай! Ей, това е. Хайде. 1, 2, 3. Ей, това беше най-бързото до момента. 3 от 6 за 15 минути. Следва.